И здравейте всички, сега нямам нет, виждате, и затова ми го скача и реших да направя клип. Това е новия ми клан, много клипове за клана се снимах, но съжалявам, защото са много бъркано. Е това. BG Spartacus. Който иска да влиза в клана, да пише на тези скайпове. Или не знам дали втория е верен, защото не знам чак толкова добре скайпа на моя приятел. Всъщност знаете, ще взема от това. Ето го. Абонирайте се, ако искате. То няма как да стане. И така. Трябва да видим ямкото с продължов. Ага. Така. Ще ги има тези неща в описанието и да ви хареса от път. Лайкайте, абонирайте се и влизайте в клана най-вече. И сега малко това. Бай-бай на всички.